изключително вредни са горещините за малките дечица, тъй като все още не е достатъчно добре развита тяхната терморегулаторна система. Те много бързо могат да дехидратират, да загубят течности и да развият този дисбаланс, водно-електролитен дисбаланс, което рязко влошава състоянието. Затова съвета, който мога да дам на родителите, е да избягват извеждането на децата точно във времето на високите температури. Изключително важно е приема на течности, и то предимно вода, защото губим вода, нарушаваме електролитния баланс и трябва да наваксаме водата. Затова препоръчваме по-често вода. Да се избягват силно студените напитки, защото ако организма е поставен в стрес от високата температура, поемайки силно студената напитка, той отново изпада в стрес и естествено, че няма да се чувства комфортно. Да се избягва алкохола, защото алкохола засилва дехидратацията. Това е периода, в който трябва да се приемат течности. Счита се, че около 3 литра общо течности, в които влизат тараторите, прекрасна храна сега по време на горещините, айряните, супите, но хладките супи, не горещите супи, приема на плодове и зеленчуци, те винаги доставят и изпълняват основната роля витамина и Е като антиоксиданти за организма, дори в периода на горещините. Изключително важно е да не се извършва тежка физическа работа по време на горещините. Затова се счита, че времето от 4 сутрин до 7 е времето, в което може да се извърши физическа дейност, или тези, които обичат да тичат в парка, това е подходящото време. В горещината не трябва да се натоварва организма физически. Ако спазваме тези правила, много по-лесно ще преживеем горещините. Изключително важно е да посъветваме пациентите с хронични, белодробни, сърдечно-съдови и мозъчно-съдови заболявания. Те трябва да бъдат много, много, много предпазливи. Те не трябва да излизат в топлото време. Те трябва да седат на охладена среда. Или ако правят своите разходки, тъй като ние лекарите съветваме, движението е живот, особено за възрастните хора. Разходките, моля ви, правете ги рано сутрин. Рано сутрин до 7 часа. След това е най-добре да се приберат вкъщи. По време на почивка на морския плаж е чудесно, защото хората могат да прекарват и да пребивават голяма част от времето в водата, т.е. могат да се охлаждат, но трябва да пазят главата от прякото слънчево натоварване, защото преките слънчеви лъчи при силното слънце могат да доведат до така наречения слънчев удар. Затова ги съветваме на плаж да се ходи в подходящото време до 11 часа и след обяд след 16 часа.